Намирам се в село Мезек, 7-8 км от гръцката граница. Свиленград. Тук е най-добре запазената средновековна крепост в България. Построено е да пази пътя към Цариград. Някъде 12-13 век, мисля. Има къмпингуващи. Ще видим дали се заплаща нещо входа. Да, голяма е крепостта. Наистина, тук не съм идвал. Оттатък на турската граница, крепостта Букелон, бяхме наскоро. Ще видим и тук. Има някакви бутафори, кончета, мунчета. Но крепостта не са много далече впечатляваща. Да трябва от другата страна, според мен. О, тук има даже апарат за напитки. Airsoft. Това е стрелбище за въздушно оръжие. Явно провеждат тук някакви занимания. Голям. 9 кули са я пазили. Наистина, че е огромно. Добре. Харесва ми. Значи, за да стигна до тук, от Търновско, най-бързия път, според мен поне, е от Гурково, да не минават и през Стара Загора, макар че там са главни пътища, да отидете към Нова Загора, да хванете магистралата Тракия, някъде към 70-80 км пътувате по магистралата Тракия посока София. Бивате се за Първомай на отбивката и веднага до след отбивката за Първомай завивате наляво и хващате другата магистрала Марица. И там имате около 80 км. Значи, може би с около 30 на км, да речем, се удължава пътя, ако минете покрай Стара Загора или Димитровград, но като часово изражение и най-вече комфорт за шофиране, магистралите са си магистрали. Да, ето походът впечатляващо. А че по-ако карате с ограниченията, за 4 часа ще стигнете от Търново до Мезък. Тук стоят стотинки. Някаква традиция има явно. Да, отгоре са консервирани. Консервирани са стените, което е много добре. Не, е доста впечатляващо. Разкопки вътре няма. Само стените. Ще започнем от удалечената кула.
и ще отидем до другия край. Покосено е. Стопанисва се. Видам, тук има осветление даже, което е перфектно. Моля, не влизайте в кулата, тъмница. Разбира се, само като прочета някъде не влизай, директно влизам в кулата, тъмница. Що? Ето тук има. Що е от тъмницата? Сложили двама дивака да пазят. Бе, много високи ги правят. Аз съм 1,90 м. Тие са колко от мене. Казваме. Как беше? Гледам, пише мини и аз минах. Тук хуедва да ни каже този надпис. Теория за водоизточника на крепостта. Покрай западната стена преминава малък планински поток и до днес, когато повечето крепости, като повечето крепости, не е изключено да има и таен коридор до него. Доказателства за такъв тунел и свързващ елемент не са открити. Близо до паркинга над крепостта има действащ до днес малък язовир. Еми да. Третата и най-обективна теория е за една от кулите, която възрастните хора от село наричат. От селото наричат Бунара, т.е. кладенца. Доказателство за това, че затова е разказът на археолозите от 31-а година, които ще да твърдят, че намират в една от кулите все още да таи вода. Но ние отбелязваме коя точно е въпросната кула. Тук няма надпис, не влизай. Тъй ще намалим камерката и па ще влезем. Така ще направим, защото ние за големи момчета. Забравих да спомена, че тук е преминава река Арда наблизо. И наистина е било стратегически този път за влизане от Гърция. Това е оръжейна. Оръжейната. Защо се служи надписи след като има възстановки да не се влиза? Да не би да се пада тук. Няма да влизам. Ето лък има. Колчан. Стрели. Супер. Супер, супер. Долу има в стоте обекта е добавена, защото имаше къде печати да се слагат, но не си нося книжката на Българския туристически съюз. На времето имах, още от мъничък. Обикаляхме с рейсовите по исторически забележителности. Значи Одрен, Адренопол, 50 км, Харма или 50 км, отстояние говоря. София 300 км, Истанбул, Византион, Константинопол 300 км, Бяло море 180 км, Черно море 180. В аналите на историята е записано, че крепостта е издигната, най-вероятно възстановена през 11-12 век. Няколко хилядолетия преди Христа в долно течение на Хебър Марица, своята Хебрика, Гебрена, Еврона, Европа, Еврос. Столицата на хебрите. Да. Път е на купрената от Западна Европа към далечен Китай. 7 век. Мизи. Одриси. Нещо чудно. Това е стратегическо тук. Ето за какво говорим. Цялата долина е на длан.